Здравей, YouTube! Здравей, аз съм пак Крисбен Геймер. И сега ще правя пат 2 на Grand Theft Auto 4. Така, миналия път беше с Жокера, но сега ще само аз. Няу. Така, старт. Ще правя простотики, пак фриплей. И още ми гледай скриваната. Може да има пат 2. Така. Дай по лайква и сабскрайбвай. Аре бе. Много ви харесват клиповете ми, ще качам и на The Walking Dead. Много ви харесва YouTube. Аре бе. Оф, леле! И какъв хубавец съм. Така, до последно не съм стигнал до тук. Ме ми е някаква пречаканата. И след това тук малко лаги по стълбите, малко ли. Мале, колко малко показа. Така. Едва вървя. Знам хора, че ви лаги, но просто ще правим простотики. О, там на фиот. Какво искаш, бе? Тихо е, взимам си количката и пеям. О, бе, как си тъп. Айде. Мали! Шала, Айнари. Минайо, Айнари. О, много лагва. Чакай, графиката ще си я направя на... Толкова. Да стане така. Да. Сега не гледа ако е глупо, но просто няма как. Така. Овсата по радио. Мали! Ох. Така, сега ще ходим към летището. Това е любимото място, когато съм с полицаите. Моите полицаи! Нещо ще да видим. Айде! Не! Не! Айде, нищо нямам. Жив и здравичък съм, така мисля. Какво е това, бе? О, полиция, 2-1, 3-3, 4-5. Какви идеи да си минарат от тук. Времето не е толкова хубаво днес, но... Така... Ле. Пази се, брато. И ще да използвам кодове. Ох. Ще съм направил. Само дрифтим. Да. Извън контрол съм. О-о. Да, ще по-хубаво. Дебре. О, брене, дялко. Ай, леле. Писи. Дялко ли да дойде? Ай, аз се махаш, бе. Аз се махаш, бе. Кой ти каза на тебе ме пипаш, бе? Моята скъпа кола. Мамо, стара! Ще се правим пичката. Май какъв хубав телефон. Така, сега на тама. И това трябва да свиеме. Да. Офишно ми харесва. Синче.
Или по-малко, не знам. Това... така е по-добре. Поне ми... така. 20 фокуса, супер. Така. Сега... Тук ще не искам да избягам. Не! Ще те чакам. Аре бе, чакам ви даже. И сте вие, дайте, дами. Какъв е глупав. Летището! Летището! Леле, мале! Добре. Сега съжалявам за този сблъсък, но... Така... По-нататък мога да направя някой giveaway на предмет, или на Steam аккаунт. Имам закупен мала 2. Само това. Така. Тук летището. Пише Fly. Flyers. What the Let's go. Back, move, move on. Oh yeah. Hola. Да, ще те догоня. Гей. Опа, оп. Сега се връщам. Здравейте, пак се върнах аз. Съжалявам, но имах прекъсване. Само ще видим все пак да не грома. Това стъпи маски. Там има скокчета и жълти. И сега Андреас го имаш това. Да знаете, аз съм си крейзи геймър. Буквално. Така, аз нямам на всякакви игри. Както казах с Крибаната, ще почна да снимам и феска. Пичага, малки просто. Хе-хе-хе-хе. Така, искам да ви покажа един глич, където се летиш на 20 000 метра. Ето го тука. Така, сега трябва да ходя нататък. Бе, често поправим колата. Тя па една хубава кола, няма щом. Така сега трябва да се измъкна от летището. Остана там, я любих, бе. Овти охрани, смешници. Бягам от закона, да. Върви народе възрождение. Тия са ми спокали гумите. О мага. Срано, че GTA е лагал, но просто... Няма какво да се правим, просто... знаете как е, просто не е също. Не! Monsieur Дежанфа. Брат, да, къде е Колев? Да. О, да. И 100 керца, брат. И 100 желязо. Бъв то тир, бе! Та кола, бе, кой ви е защо да карате тука, бе? Така. Само съм блъсна, съм пукнал. Трябва да стигна до люката. Сега е много яка люка. Ще удариш пътя там, пъчиш на 20 км. Вау. Няма да свия. Свих. Мале, за такава гума как върчим. Бах ти мощ. Вида педерасите, това не ми харесва. Нико, тръгвай.
Нико. Мале! 4 звезди! Кога бе? О, да. Колко хубави моменти в този GTR. Аз съм го минал вече. Без сейфове. Къде беше глича? Ето го. И си мелон ли? Нига много виждах негари. Лошо негари. Завазе. Тук с кола става лукопон. Всички аптеки са опасни. Запомнете мястото, то е точно тук на този мап. За тези, които не четяме мокни бе. Мокни бе, шива затлет. Така гледах пред тази люка. Ще ми направих, веднъж ми свърши врата. Трябва малко да почакаме. О, софийска полиция. Добре, айде, чао. О, ма гът, този път на... Виждате какво прави? What does the fuck say? Дали ми колата. Оха. Тая висящата е най-гадна. Мале го бе. Марко ми скриви точилото. Леле. Айде го удари, бе. Аре, ма. Ти си капа на люка. Че не ми харесваш. Значи там е много хубаво. Малко е нормална люка. О, мага. Не направи събричката, бе. Ай, бахвам да изтръгна. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Къде мислиш, че ще ме отари? Аре, отдържи ме, мо. Оф, скапани люки. Мене ще вича така фърчи. Зависи ако... Ето, видяхте какво направих. Така, иначе мога да ви стрелят много. Запомнете тия луки, тук са пак опасно да и ми направих с колата. Така, сега искам да ви покажа нещо друго. О, да. Играя без модове, защото е модове. Ай, мен вече не ме кефи точно. Преди се бях заревил много по нея. Де бе хамър, така бе. Тук няма истински марки на коли. О, полицейско там. Това е бричка, бе. Бе, никой кола не може да се сравнява с моята. Чао, хора. Върчим. О, да. Ух, леле. Карам като ненормален. Аз съм си. Така. Не. Ще да е хубав дриф, ако ходих на там. Така, дай мощното. Ох, бе.